В емисията ще видите какъв е съставът на служебния кабинет, предложен от президента Румен Радев. Новото здравно министерство ще решава за бонусите от 1000 лева на лекарите. Пореден протест срещу изграждането на крематориум край Камено. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новините на канал 0. Секретарят по сигурността и отбраната на президента Румен Радев, генерал Стефан Янев, поема управлението на държавата в качеството си на премиер на служебния кабинет. 61-годишният военен е бивш вице-премиер и министър на отбраната в служебния кабинет на професор Огнян Герджиков. Ето и какъв ще е съставът на служебното правителство начело с генерал Стефан Янев. Един от тримата вице-премиери ще е бившият шеф на Националната следствена служба и екс-депутат от БСП Бойко Рашков, който ще е и вътрешен министър. Ключовият пост на финансов министър ще бъде зает от Асен Василев, който бе министър на икономиката, енергетиката и туризма в служебното правителство на Марин Райков през 2013 година, назначен от тогавашния президент Росен Плевнелиев. Министерство на правосъдието ще бъде поето от социалиста Янаки Стоилов. Скулпторът професор Велислав Минеков, станал известен като един от отровното трио по време на антиправителствените протести миналото лято, е приел поканата да стане служебен министър на културата. Министър на туризма ще бъде доцент Стела Балтова, която вземаше същия пост и в служебния кабинет Герджиков. За външен министър президентът Радев е поканил Светлан Стоев, дипломат от кариерата, който в момента е посланик в Дания и трябва да се завърне в България, за да заеме поста. Земеделски министър ще е професор Христо Бозуков. Той вземаше същия пост в служебното правителство на Огнян Герджиков. Образованието и науката ще се поемат от Николай Денков, който също бе министър в служебното правителство на Герджиков. Здравното министерство пък ще оглави председателя на Центъра за защита на правата в здравеопазването, доктор Стойчо Кацаров. ГЕРБ освободи като заместник-председатели на партията кметовете на Бургас и София Димитър Николов и Йорданка Фандъкова. Това стана по време на националната конференция на партията. Решението не бе подкрепено от местната структура на ГЕРБ, които гласуваха с 12 гласа против, 38 въздържал се и нито един глас за. Защо предлагам двамата зам-председатели да останат членове на изпълнителната комисия? Защото някакси не отива днеска да възложа на зам-председателя Фандъкова да отиде до Силистра или до Добрич или до Сливен. Защото има работа в града. А като член на изпълнителната комисия може спокойно да подпомага Тодор Кръстев и останалите в града. Също важи за Митко Николов. На няколко пъти се налагаше да го пращам в Видин, в Ямбол, в други градове, а това е време, в което се отсъства от самия град. Така че да не ме разбере някой грешно. Те остават от най-уважаваните, най-заслужилите. За съжаление, времето върви, ставаме все по-старейши. Така че се надявам да не прочета заглавие, че е свалено доверието от тях. Точно обратното. Обичаме ги, уважаваме ги, но партийната работа изисква ежедневно присъствие на събрания, да изслушаш хората по няколко часа. Ако го имате това време, оттеглям предложението. Аз като кмет, близо 5 години на столицата, знам какво е да имаш партийни ангажименти. Новите заместници на Бойко Борисов в ГЕРБ ще са вице-премиерът в оставка Томислав Дончев и Даниел Митов, който беше предложението за премиер на проекто кабинета ГЕРБ СДС. С друго гласуване от изпълнителната комисия на ГЕРБ бяха освободени Менда Стоянова, Красимир Велчев и Пламен Нунев.
Датата 11 юли е много добра за провеждането на избори в нумерологичен план и ще отвори нови възможности. Това посочи Маргарита Стаматова, която повече от 10 години се занимава със сложната наука на цифрите и тяхното значение. Изборите от 4 април бяха нумерологично обречени с две четворки, които носят в най-ниското си проявление огледалността на 2020 година и значението на четворката като изпитание, неудовлетворение и затвореност, посочи нумерологът. Ако кажем, че 4 април с вибрация 4 щеше да ни остави в енергията на 2020 и то за дълъг период от време, да. Да благодарим на Вселената, защото тук нищо не се случва случайно. 11 юли 2021 е с вибрация 5, което значи, че ни връщат обратно в реалността. Не да седим назад, защото четворката, каквото и да си говорим, е едно тиклаво число. Тя непрекъснато ти казва: не си достатъчно добър, за да се справиш с това. Не си достатъчно умен да се справиш с това. Не си достатъчно кадърен. Бе, я стой си по-добре тук. Четворката е буквално като затвор. Докато петицата иска промяната, петицата иска активността, случването, действието. Петицата през цялото време казва екшън, промяна. Така че много съм щастлива. Не знам колко пари ще коства това на държавата, но без това в тази държава се краде прекалено много. Да. Така че по-добре нека някаква част, а петицата и числото на разплатата. Всяко премълчаване има цена и изплащане. Но датата 11 юли буквално ще ни отвори врата към нов морал, етика и законност. Затова гражданите трябва да са активни и да гласуват, допълни Маргарита Стаматова. 11 души, сред които 9 деца, бяха убити в столицата на Руската република Татарстан, Казан, при стрелба в гимназия, открита от 2 души. Сред жертвите има и загинала учителка. Единият нападател, 19-годишен, е задържан. Той е завършил същото училище преди 4 години и е имал официално регистрирано оръжие. Вторият стрелец е ликвидиран от силите за сигурност в сградата на гимназията. Децата са били евакуирани, като някои ученици са скачали от прозорците, за да се спасят от стрелбата. Първият от нападателите влязъл през главния вход с автоматично оръжие и веднага открил огън. На входа е бил ранен човек от персонала. Ученичка разказа, че била в час, когато първо чула експлозия, а след това започнала и стрелбата. Целият и клас бил изведен и никой от съучениците не е пострадал. За сега директорът на учебното заведение е потвърдил смъртта на 7 осмокласници, 4 момчета и 3 момичета. Причините за стрелбата се разследват. Новото ръководство на Здравното министерство ще решава за бонусите от 1000 лева за медиците. Това заяви председателят на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров. Допълнителните средства се осигуряват от държавния бюджет, а не от здравноосигурителните вноски, т.е. здравната каса е само пощенска кутия, през която минават парите. Според шефа на Лекарския съюз, на този етап медиците ще получат бонусите си, тъй като има предвиден буфер от 600 милиона лева в бюджета на държавата, записан и към бюджета на касата. България е единствената държава в Европейския съюз, която не разполага с медицински хеликоптери. Темата става актуална тогава, когато стане инцидент, като последния с икономиста Владимир Каролев в Пирин. Припомняме акцията по спасяване на Каролев, който претърпя тежък инцидент след падане от сноуборд, продължи 12 часа вместо час и половина, както би било с хеликоптер. Според експерти, въздушната помощ е необходима не само за спасяване във високопроходими райони, но и при пътни катастрофи, бедствия и аварии. Най-рано медицински хеликоптер у нас обаче ще има през 2023 година. Според директора на Планинска спасителна служба към Български червен кръст Емил Нешев, никой не дава обяснения защо няма или защо не се случват бързо нещата. След отправено запитване към Министерството на здравеопазването, оттам заявиха, че до дни се очаква поръчката за хеликоптер да бъде обявена. Той ще струва 20 милиона лева, а финансирането ще е с европейски пари.
Съветът за електронни медии ще изпрати писмо до Европейската комисия заради проблема с намаляването на бюджетите на обществените медии и на самия регулатор, което се случи в последните седмици и дни. Решението бе взето на последното заседание на СЕМ, на което с 4 гласа за 1 въздържал се, за председател на с мандат от една година отново бе избрана Бетина Жотева. Писмото до Еврокомисията от медийния регулатор ще акцентират върху необходимостта от законова регламентация на нов начин на финансиране на обществените медии. Според Медийния съвет, реформата на финансирането трябва да позволи предимството в изпълнение на обществената функция на медиите и на самия регулатор. Все пак идеята СЕМ да разпределя субсидията към БНТ и БНР не се нрави особено на Медийния съвет. Според тях това представлява допълнителен административен капацитет, ще са необходими допълнителни средства не само за тези хора, а и въобще за анализ на средствата в БНТ и в БНР и тяхното изразходване. Според новия стар председател на СЕМ Бетина Жотева, това е абсолютно нова функция и нови правомощия. Преди два дни Томислав Дончев, който изпълнява длъжността министър-председател на правителството в оставка, пое ангажимент да даде яснота за решението на кабинета два пъти да намали субсидията на Българско национално радио с близо 1 милион лева. Жители на община Камено за четвърти път саботират провеждането на обществено обсъждане за изграждането на крематориум край града. За случай ви разказахме преди няколко месеца, когато хора от Камено се вдигнаха на бунт срещу реализирането на проекта. Защо инвеститорът иска да построи крематориум непосредствено до входа на града, въпреки нежеланието на местните, вижте в следващия репортаж. Фирмата инвеститор среща яростен отпор от страна на жителите на градчето, който продължава вече две години. Срещу проекта беше организирана подписка, в която над 2400 души от Камено и съседния град Българово се обявиха категорично против изграждането на крематориум. Местните хора се опасяват, че инсталацията ще доведе до екологично замърсяване на въздуха и околната среда от изгарянето на тленни останки. Това е терор върху това население година и половина. При положение, че ми са подписали колко пъти. Да си убира крушите, да се маха. Няма да го има. Ако трябва, ще буйстваме, ще се бием. Готов съм да взема автомата за чиста наред. Жива верига. Ще блокираме всичко. Хората не искат, защото едно, че на замърсява нефтозавода, второ, това ще бъде по-голям замърсител. Според инвеститора обаче, комина на крематориума ще бъде вграден, а от него ще излиза само пара. Всеки един крематориум има филтръща система, която се е част от неговата инсталация. При нас разликата е, че има допълнителна такава, която струва 1 300 000 лева, която допълнително убира всички други фини частици и така нататък. И тази система я няма в България. Тя е изключително нова за Европа, има в някои крематориума в Германия. В България много от нещата не се правят така, както са в другите европейски страни. След като за тях това е изключително екологичен проект, мога да се го направя до техния хотелски комплекс. Жителите на Камено и Българово излязоха за първи път на протест през януари миналата година. Това е четвъртото поред обществено обсъждане, което отново бе посрещнато на нож от местните. Инвеститорът обаче е категоричен, че няма да се откаже от проекта, въпреки обществения натиск. Съмнявам се, че ще бъде оборудването такова, че въобще да не допуска никакви миризми и вредности за хората. Аз винаги съм на страната на населението. Плюс това имаше и решение на Общинския съвет, че Общинския съвет е срещу този проект. Според проекта, крематориума ще се простира върху терен от 15 декара преди входа на града и ще струва близо 8 милиона лева. До месец регионалната екоинспекция трябва да се произнесе дали приема документите по проведеното обществено обсъждане. Все още се очаква и оценката дали проектът е екосъобразен. На 30-та секунда от старта за прием в първи клас е било подадено първото заявление в електронната система на община Бургас. Днес започна кандидатстването на най-малките ученици за учебните заведения на територията на общината. Точно в 8 часа започна приема за първокласниците в учебните заведения на територията на община Бургас. И този път, както в детските градини, родителите са нямали никакви трудности. Само за първите 3 минути 600 са били регистрациите, а до 10 часа техния брой надхвърляше над 1500. От прегледа, който направихме,
Можем да кажем, че във всеки един район има все още свободни места в някои от училищата, така че нека родителите да са спокойни. Ще има място за всяко дете в района, в което живее. И отново ги призоваваме да изберат. Те имат право да изберат 5 училища и да посочат, но поне 3 е желателно, за да могат децата на първо класиране още да бъдат приети. Все пак родителите, които по една или друга причина са допуснали грешки при подаване на електронното заявление, ще имат възможност да ги коригират. Утре следобед системата ще бъде отново отворена, за да могат да бъдат направени съответните поправки от страна на родителите. Има случаи в бързина, забравили, пропуснали, така че утре следобед с паролата, която са получили при регистрацията, могат да влезат и ако са решили да направят някаква корекция на избор на училище. Електронната система вече е все по-достъпна за родителите. Факт за това е, че през днешния ден нито един родител не е отишъл в някое от учебните заведения в Бургас, за да кандидатства на място. Една от най-предпочитаните учебни заведения в бургаския комплекс Мали Рудник, основно училище Елин Пелин, вече е в очакване на своите първокласници. Тази година училището предлага на най-малките ученици няколко паралелки с засилено чуждоезиково обучение. Основно училище Елин Пелин е едно от одобрените от Министерство на образованието иновативни училища. И през настоящата учебна година учебното заведение ще предлага чуждоезиково обучение по проекта Граждани на света, който всъщност залага изучаването, допълнително изучаване на чужд език. В две от паралелките ще се изучава испански, в две френски и в две руски език. Първокласниците ще имат възможност да изучават факултативно и други предпочитани от тях предмети. Факултативни учебни часове и по хореография и съответно по математика, те са се заложени в нашия учебен план. Освен за първокласниците, в учебното заведение е обявен и прием за учениците от 5-ти клас. Те, освен чужди езици, ще имат възможност да се запишат и в някои от паралелките с засилено изучаване на хуманитарни или природо-математически дисциплини. На 11 май българският народ почита светите равноапостоли и просветители Кирил Методий. По този повод в едноименния храм в Бургас бе отслужена празнична литургия. 11 май се утвърждава като ден за почет на светите братя Кирил и Методий още през Възраждането. На този ден българите са почитали създателите и разпространителите на първата славянска азбука – глаголицата. Лагат основата на писмеността, на собствен език на българите и на славяните. Българската култура, особено през Първото българско царство, се разпростира в цяла Източна Европа. Така че те са първопроходците на българската култура, писменост. Двамата братя Кирил и Методий са канонизирани като светци за превода и популяризирането на Библията на старославянски език и за разпространяване на християнството сред славяните. Значение придобива голям смисъл в този аспект, че те проповядват на много хора и много хора се обръщат по този начин, слушайки новозаветните книги, библейските книги на собствен говорим език. На 11 май имен ден празнуват Кирил, Кирилка, Киро, Кирчо, Методий, Методий. 11 май официално се чества у нас и като Ден на библиотекаря. За предизвикателството да работиш между рафтовете с книги повече от 30 години, разказва една от служителките в регионална библиотека Пейв Яворов. Радостина Василева работи като библиотекар вече 30 години. След като завършва Държавния библиотечен институт, започва работа в Бургаската библиотека. Следва и докторат по библиотечни науки. Споделя, че ролята на библиотекаря винаги е била да запази натрупаното наследство на цивилизацията и да намери най-пряката и необходима връзка между миналото и днешните предизвикателства на времето. И продължава да бъде предизвикателството за мен да намеря подходящата книга за всеки желаещ да чете човек.
все по-малко. Четенето е така, имаше отлив, но сега съм щастлива да вляза във всяко хранилище, да отида във всеки фонд, независимо къде се намира. Ако някой млад човек има интерес към определено четиво и иска да го намери, това е смисъла на нашата професия. Интересът към новата библиотека с европейска визия на улица Кирил и Методи е все по-голям и от малките и големите читатели, признава Радостина, като най-малките читатели са едва на 2 години. Ние сме създали интерес в момента, нали, с тази инициатива или каквато и да е друга, и една книга да прочитат, това е достатъчно, това е истината всъщност в нашата професия. Радостина разказва, че библиотека без библиотекар би представлявала един голям склад с книги, помещение без душа и светлина. Младата библиотекарка не си представя да замени професията си с друга и признава, че тя и нейните колеги са личностите, пазители и разпространители на най-голямата сила за прогреса на човечеството, а именно знанието. С вас разделяме, дами и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.